чествахме 100 години от Добричката епопея. Чествахме подвига на хилядите български бойци, пристигнали в Добруджа, за да отвоюват скъпата народна земя от нашествените. И дали живота си за нашето освобождение. 3 години по-късно, великите сили сключват несправедлив договор, с който пренебрегват подвига на нашите храбреци. Договор, който отново ни хвърля безмилостната хватка на патрона. Румънската власт се завръща победоносно. Отнема 1/3 от нивите ни и започва нов терор срещу интелигенцията. Българската реч става забранена в училища и църкви, музикантите, които свирят български песни, са арестувани, а българските знамена лежат в раковете до дрехите за погребение. Трагедия продължива 21 години. Страданията на окупирана Добруджа стават кауза за правителството на Стара България. Ако не бъде решен въпросът за Южна Добруджа, може да избухне революция, заявява пред Германия цар Борис III. Докато Европа се тресе в война, държавният ни елит прави сложни совалки на Тихия фронт и получава подкрепата на всички големи световни сили и съюзници, и противници. На 7 септември 1940 година справедливостта тържествува. Българи, където и да сте, в далечна Америка, в Европа, в Трансилвания, в Бесарабия, дори в най-затънтеното място на Балканите, чуйте радостта на роба. Добруджа е свободна. Днес е тържеството на свободата. Тръби вест от добруджански глас. А цар Борис III излиза с манифест. Българи, едно свещено българско въжделение се изпълни. Нека да благодарим на Бога, че ни даде възможност да дочакаме този исторически ден. Преговорите в Крайова бележат връх българското дипломатическо изкуство. Казваме вкупом след сакралната дата. Отбелязано, че това е единственият случай в историята, върнал територия по силата на разума и добре разбраните интереси. Днес Крайовският договор звучи с още по-силен глас, защото разказва, че всяка малка страна може да влияе на световните решения. Доказва, че винаги има начин волята на великите сили да бъде променена. Но и напомня, че промяната носи радост и болка, че е умесена от възторг и от скръп. Добре дошли, брате българи, триумфират хората в южната половина на Добруджа и гордо развяват века на Караджата. Разовяно в неописуемо щастие, множеството застиват цветя и венци в пътя на българската войска. Доскоро забранените национални знамена грият от всяка къща. Улиците се превърнат в трапези, победна ура и Добруджански край ехтят величествено в равнината. Докато бившите окупирани празнуват, тревожна тръба стряска посред нож живеещите в другия край на Добруджа. Те имат 24 часа да се приготвят и да напуснат завинаги родните стрехи. Върху лица от разплакани майки с вкопчени заболити деца минават през договорената вечна и окончателна граница. В калната и студена есен фамилиите тръгват без покъщане, без завивки, без нищо. В бързината са сварили да вземат само сватения пешкир и шепа родна пръст. Засипани от леден дъжд, бройни от силен вятър, стотици камиони поплете с Южна Добруджа и сваляте селата пребледнели жени с бебета на ръце. След камионите привиждат кервани от каруци, карани от северни мъже. 67 000 преселници влизат порутените и разградени имоти на колонистите и започват нов живот в тъга, глад и мизерия. Но работливият доброженец може всичко. Той може върху всеки бордей да построи здрава къща. Може от всеки запуснат двор да направи кит на градина и да съживи регион. Вече 76 години северни и южни доброжанци имаме обща съдба. Пеем едни и същи песни, говорим еднаква родна реч, споделяме заедно радост и беди и свободно развяваме нашия припагрен. И когато днес вековни граници отново се прекрояват, когато ново преселение залива света и цели общества са заплашени от претопяване,
Добруджа може да напомни за тръгливия път към свободата. Път за слом от храброст, венци и неволи. Но обедини ли един род, българският? Честит празник, Добруджанци!